И какво става, хора? Днеска играем Counter-Strike. Global Offensive при това, ако не виждате. Този човек. И терористите спечелиха. Но за жалост ние играем от контртерористите и това не е много готино. Но към същественото премина, защото не ме се говори за безсмислени работи. Същественото е. Влизам си днеска в YouTube, в моя акаунт в YouTube и гледам, стигнали сме 10 абоната. Което за вас сигурно не е много, защото по принцип 10 абоната са малко. Но има едно но. Хора, радвам се, че имам 10 абоната, защото въпреки, че не снимам на 3 месеца някъде веднъж, някои хора оценяват това и това мене ме радва. Просто радваме. И ми харесва като цяло. Радвам се, че ме подкрепяте и това. Но тук малко филнах аз, да. Забравих да спомена, че съм нуб на CS. Надявам се да виждате добре, защото да. Той има същата снимка като моята. Да, и ако искате да правя, няма да бъдем селяни. Ако искате да правя някакви чаленджи на CS, в коментарите напишете CSGO-еди си какъв чалендж или Minecraft-еди си какъв чалендж. На Survival Games може да направя някакъв чалендж. И да. В такъв смисъл. Не, че за мой кеф, ами за ваш. Да ви е по-приятно да гледате клиповете. Като цяло това е. Но все пак няма да оставя без клипове. Но ще се върна след. Окей, те отново спечелиха, как ли не го очаквах. След като аз и моят тим сме всичките нубове, но да продължим. След като видях, че имам толкова много на 19 хилот, мога стай гаджината, чао. Беше ми приятно, пак ще се видим. Как мога? Така. И как няма ме уби, той е с АВП. Но толкова много се изкефих, когато видях, че още толкова хора са ме подкрепили, че не знам какво да кажа, просто готино ми е като цяло. Казах ли, че съм много на CS? Май го казах. Ако искате още клипове на Counter-Strike Global Offensive, да напишете в коментарите и чаленджите също. Когато искате Counter-Strike, естествено, че ще напишете и чаленджите. Но колко пъти казах но? Но. И да, те кога свърват да дойдат там, никой не знае. Не! Следващата игра. Така, сменихме картата, защото Асалт е най-режващата карта на рейджващия човек. Чакай, така. И хората, които ме оценяват, въпреки че не снимам с фрапс, за мен това е просто
Нямам думи как да го опиша. 10 абоната, то... Може да направя някакъв... Нямам думи. Няма думи, както и те няма думи да ме убиват на остава. Двама могат да играят тази игра, даже повече. Покажи се, не се показвай. Yes! Добре, поне взехме един. Това е добре. Между другото, напишете също с кое оръжие ви е най-приятно да играете в CS. Просто да разбера. И това е като цяло този клип. Взехме един човек, това е невероятно. И харесайте клипа, абонирайте се, за да помогнете за развиването на канала и бъдете здрави!